Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0. Започва денят четвъртък, а датата е 15 октомври. Точно един месец след отварянето на училищата, след завръщането на учениците, старта на новата учебна година, която започна присъствено, както се казва, с надежда, с оптимизъм, беше фокуса изпълнен с напрежение върху училищата. Всички очаквахме какво ще се случи. Съобщавахме с ужас всеки един нов случай на заразен с страшния коронавирус. В крайна сметка в момента изобщо не е така. Каква е ситуацията? Влязаха ли в ред и в релси нещата в училищата? какво се случва, страхува ли се някой, има ли напрежение, особено след като цифрите е всяка сутрин. А, всъщност не ни изненадват, поне мен не ме изненадват а, с а, поредните си рекорди, няма да ги съобщавам. За а, състоянието а, емоционалното и душевното на ученици и учители в училищата в момента, поглед отвътре е с Николай Георгиев, а, който работи в английската гимназия, по принцип той е философ по образование, психолог, занимава се с най-различни духовни дейности и практики, като йога и други такива. Изобщо един човек с обширни знания и култура, той би могъл да коментира изобщо и нагласите на обществото, което пък Обича сакралните дати. Припомням, всъщност, днешната дата, 15 октомври, беше обявена от любителите на интриги, слухове и конспирации за деня, в който ще затворят всички училища. И за съжаление тази информация се разпространяваше почти нелегално, дори между учители, които трепереха от страх, какво ще се случи. Премиера каза: Спете спокойно деца. Спете спокойно, учители. Няма да има затваряне на училищата, няма да има нови мерки, няма да има КПП-та, за което също се говори опорито, как ще наслагат КПП-тата. Еми да, ако продължаваме да не спазваме мерките, със сигурност ще има влушаване на ситуацията. Затова нека си припомним, че много от нещата са и в наши ръце. Започвам с новините. Една информация, свързана с паркирането. Много хора са недоволни, че синята зона се разширява в Бургас. Все повече обаче стават хората, които искат разширение на синята зона и в районите, в които живеят. Освен това, те искат да се глобява безкомпромисно и неизбирателно, за да не се паркира по тротуарите, за да не се паркира по такъв изключително нагъл начин. Всяко качване на кола е смъртоносно за плочките и създава разруха, кал и локви и нови разходи за ремонти. Решението е платено паркиране в целия център и прилежащите комплекси. Почти година мина от общинските избори и точно година откакто е поставен въпроса заради това да има наистина платено паркиране във всички изключително, изключително натоварени райони. Това особено въжи за широкия център. Безплатното паркиране е вредно. То не решава проблема с недостига на места, а привлича всякакви хора, които нарушават правилата. Това гласи писмо от граждани, отправено към общинските съветници. Сега поглед към друг битов проблем и свързан също с зимния сезон. по ни ще бъдат дървата за огрев тази година. С 10 лева по-малко, спрямо миналата година, се продава твърдото гориво. На пунктовете в Бургас. На една от най-големите борси в Бургаския комплекс Меден Рудник има достатъчно дърва за огрев и добрата новина е, че там са по-ефтини. Малко изненадващо за България, дървата са с 10 лева по-ефтини от миналата година. Цената за тон варира е от 160-170 лева, а на кубик цената е 90 лева. Въпреки, че времето все още е топло, през този месец рязко се е увеличило търсенето на дърва за огрев. Продажбите са повече спрямо септември, а най-предпочитаната дървесина е дъба. Най-калорична е габара, Той е най-доброто дърво, но нашите клиенти винаги тук в Бургарския регион харесват дъба. Бялото мише, както го наричаме, хората са свикнали и търсят само него. Важно е хората, които се отопляват на това гориво, да знаят и да търсят сухи дърва. Също така задължително е те да са от регламентираните пунктове. Най-добре е да се купуват от пунктовите. Всеки пункт си има марка, издава се превозен билет. Това е най-добрият вариант да се купуват. Закупуването на дърва от регламентираните пунктове пресича незаконното изсичане на горите. Проблем, който през последните години е все по-голям. На днешното пленарно заседание парламентът ще гласува проекто Решението за прекратяването на председателските правомощия на цвета Кара Янчева. Под това искане стоят подписите на 96 депутати от БСП за България и ДПС. Те са поискали Каряянчева да напусне председателския пост. Мотивите на двете партии се припокриват напълно, но поводите да стартират процедурата бяха различни. За левицата това бе използването на физическа сила за извеждането на протестиращите майки от системата ни убива. Това се случи преди около месец. Те се опитаха да находят в парламента и да се установят там, но бяха изнесени от, така, от парламента. ДПС пък са недоволни от оставения без разглеждане техен сигнал за несъвместимост между член на избирателната комисия и заеманата от него длъжност. След обвиненията, които опозицията отправи към Цвета Карянчева, са непознаване на текстовете на Конституцията, това са още обвинения към нея, уронване на престижа на законодателната власт у нас, както и изолиране на журналистите от депутатите в сградата на парламента. Днес ще се разглежда предложението тя да бъде свалена от председателския пост. Два лаптопа, които се управляват само с поглед, бяха закупени от новия Дневен център за подкрепа на деца и младежи с увреждания в Ургаз. Помагащите технологии за контрол с поглед са изключително важни за потребителите, които имат проблеми с говора и с фината моторика. Всеки един от лаптопите има устройство, което представлява нещо като мишка, която се управлява с очи. Това са камери, които са свързани чрез USB. Устройството определя къде човек гледа в екрана, все едно насочва мишката. Този визуализатор всъщност получава информация чрез погледа на детето. Той по този начин задвижва мишката на компютъра. Движайки погледа си по екрана, по този начин той движи мишката, а когато Успее да фиксира погледа си, това е един вид клик върху мишката. По този начин той може да чете, може да пише, може да рисува, може да сърфира в интернет и други социални мрежи. Една много добра технология и възможност за комуникация на тези деца и младежи. Тези устройства дават шанс на децата и младежите да работят с компютър. Изключително полезен е най-вече за тези, които не могат да говорят. За тях това е вариант да бъдат разбрани. Е подходящ за деца с тежки двигателни увреждания, такива, които не могат да говорят и не могат да движат горните си крайници, при тях е нарушена фината моторика на ръцете. Към този момент дома разполага само с две устройства. Надеждите са в бъдеще да има възможност те да се увеличат и повече потребители да имат възможност да ги използват. 13 деца от социални домове в Поморийско получиха нови, преносими компютри. Това е информация на Флагман. 14 компютъра с лицензиран софтуер. И два броя принтери са предназначени за нуждите на деца и младежи от 1 до 12 клас, настанени в ЦНСТ. Нови преносими компютри и принтери а, са това за децата лишени от родителска грижа на територията на Община Помория. Това е по проект Подпомагане на образователния процес на деца и младежи в социални услуги. А, доставените 14 броя компютри със софтуер лицензирани и два броя принтери са предназначени за 15 учащи се. Програмата има за цел да осигури непрекъснат образователен процес за учениците в условията на епидемична обстановка, както и да създаде условия за осигуряване на равен достъп до образователната система и подпомагане на училищната подготовка на учениците лишени от родителска грижа. Победителите в първото по рода си състезание по информатика в България бяха наградени на официална церемония. Състезанието се организира от Бургаската природно-математическа гимназия и в него са взели участие 47 ученици. Състезанието се е провело през февруари и въпреки, че не е съвпаднало с пандемията, форматът е изисквал почти изцяло онлайн участие. Победителят при най-малките, Александър Костов, сподели, че писането на кодове изисква почти толкова усилия, колкото и телевизионното интервю. Интервюто е, че прави да се притесняваш, а пък кодовете, мислиш как, какво да направиш и дали ще е правилно. Носителят на първо място при по-големите, Александър Ангелов от Природо-математическата гимназия в Бургас, сподели, че вижда бъдещето си именно в сферата на високите технологии. Забавни са ми там компютрите и искам да се занимавам като порасна с програмиране. За част от наградените деца състезанието по информатика е било поредното предизвикателство това ми е първото по информатика, но съм участвала и в други състезания. Въпросите са не свързани с математика, с, а с информатика и други такива теми. Трябва да свикваш, нали, правиш, правиш проекти и накрая свикваш и постигаш това. Гърмотите и медалите за призорите бяха връчени от заместник директорът на природоматематическата математическата гимназия госпожа Соня Димова, а предметните награди бяха осигурени от представителството в Бургас на една от големите IT-компании. За наша радост участваха много деца, показаха високи резултати, тъй като от тук нататък ще работиме в тази посока за развитие на тяхните информационни и комуникационни умения. Прогрес има деца, които са истински таланти и това състезание всъщност показва точно това. Scale Focus като компания, която е обществено ангажирана, със сигурност би искала да продължи да поддържа младите таланти, да ги развива и да им подсигури наистина достойно бъдеще в град-програм, в техния роден град. Не всички отличени в състезанието бяха дошли на церемонията. За тези, предпочели сигурността пред масовото събитие, наградите ще бъдат връчени индивидуално. Президентът Румен Радев е на посещение в Гърция от Перспективите за развитие на двустранните отношения между България и Гърция са основна тема на срещите на държавния глава с гръцкия му колега Екатерина Сакеларополо и министр-председателя Кирякос Мицотакис. Беше отчетено доброто сътрудничество между двете страни в търговско-економически план. От гръцка страна обаче повдигнаха и темата за напрежението между Анкара и Атина. Президентът Румен Радев определи отношението отношенията между България и Гърция като пример, че на Балканите може да има мир и ползотворно сътрудничество. Днешното предизвикателство и пред Гърция и пред България трябва да разглеждаме като предизвикателство пред целият Европейски съюз. И в това е същността на Еврообщността. Това е неговата солидарност, посочи още президентът на България Румен Радев. А президентът на Гърция постави друга тема на дневен ред, тази за острите отношения с Анкара, до нова ескалация. Напрежението се стигна след решение на Турция отново да изпрати прочуст проучвателен кораб в оспорваните води в Средиземно море. И сега поглед отвътре на болниците в Бургас, знаете, беше обявено, че инфекциозно отделение е препълнено. Лекарите са много изморени. Те са на ръба на силите си. Всъщност припомням призивите като цяло на мислещите хора у нас са наистина да направим каквото можем най-вече заради лекарите. Да се опитаме да се пазим сами от всякакви вируси. Не става въпрос само за коронавируса. Знаем, скоро ще настъпи и сезона на грип А, грип Б, които също ще ни ударят. Тогава е възможно да има наистина и минаване на дистанционно обучение в училищата, както всяка година. Всъщност, децата са разпускани, когато има вълна на грип. Лошото е обаче. Че от сега лекарите са вече изтощени на края на силите си, а най-голямата заплаха е, че много от тях се готвят да напуснат от страх за здравето си и за живота си и за здравето на близките си. Да видим какво се случва в инфекциозното отделение. Големият брой на заразени с коронавирус затрудни бургарските болници. Капацитетът на инфекциозното отделение от вчера е запълнен, тъй като в него се настаняват болни от целия регион. До тази сутрин са на 100%. Това са пациенти е в умерено средно тежко състояние, които се налагат там с достепен до степен да са с кислородна маска. От здравната инспекция в града са предприели спешни мерки по разкриване на допълнителни 20 легла. Освен това, две от отделенията на болницата в Бургас ще бъдат преструктурирани за да лекуват ковид пациенти. Да бъдат освободени първо общо инфекциозните случаи, тези, които подлежат на хоспитализация, възрастните пациенти ще бъдат пренасочвани за хоспитализация в Айтус и на мястото на кожно отделение, където също преструктурираме кожно отделение за лечение на инфекциозни случаи за, за деца. От ръководството на най-голямото лечебно заведение в града се притесняват, че медицинските лица има опасност да напуснат. Дават много измареден труд. Много, много над разрешение по кореса на труда. 150 часа на година. Това естествено ще затрудни персонала, който и без това нали, е на раба, на, раба на, на силите си, както физически, така и психически. Заради завишения брой болни от коронавирус, едно от лечебните заведения в Бургас е командировало доброволно пет медицински лица в инфекциозното отделение. От община Бургас припомнят за местата за изхвърляне на електроуреди, и знаем, че старите... Електронни устройства или електрически уреди са един от най-големите замърсители на природата. В стратегията си за опазване на околната среда, община Бургас предлага напълно безплатна услуга на гражданите, ако имат домакинството си непотребен стар електрически уред, да не го изхвърлят безразборно на контейнерите за отпадъци, а могат да се освободят от него лесно и напълно безплатно. Услугата на Община Бургаса е част от стратегията за опазване на чиста околна среда. Мобилни екипи на фирмата Изпълнител уработват подадени заявки за предаване на електрическо-електронно оборудване от домакинствата и офисите на фирмите. Заявки могат да се се подават на няколко телефона, както и на имейл, на електронен адрес, можете да ги намерите на страницата на Ощина Бургас, а националният безплатен телефонен номер е 0814100, 0814100. Обаждайте се и изхвърлите излязлото от употреба електрическо-електронно оборудване на определените за това места. Повярвайте, ще направите много за опазването на по-чистата околна среда. Представят в Морското казино Бургас третата преведена на български язик книга на писателя Василий Димов. Той е с български происход, български корени, твори в стил, определен от някои критици като експериментална проза. Да видим. Самият автор определя стила си като измислен реализъм. Издателят на книгата Румяно Емануели пък и е определя като кинематографична литература бих я е определила дори като еволюционно писане, защото мисля, че по този начин ще се пише след е, няколко десетилетия, може и по-кратко, може след 20 години. Тези това са му изкупили в Германия правата, сигурно за 25 години, защото тогава така ще се пише и така ще се чете. Никой писател сега не би седнал да пише книги като «Война и мир». Писана преди 10 години и публикувана в Грузия, Германия и Русия, книгата Кавказус Анабечти е предизвикателство за превод, но удоволствие за четене. Кавка и Кавказ, тук пък има и Казус, така всичко объркано, сбъркано. Анабечти. Анабечти това е грузинска дума, която означава отпечатък това са две поеми в проза, така, така наречени. Едната е кавказо, с другата в подобен стил, всъщност с подобно съдържание, пак се препълнено с философия, екзистенциализма и всичко останало. Някои от текстовете в двете поеми са направо визионерски. Там има едно парче, което се казва Карабах, то се казва Дърво, ама става дума за войната в Карабах, което е била преди 15-20 години и всъщност, което е написано там става и за сега. Румяна Костова е преводач на книгата, а оформлението на корицата е дело на грузинска художничка. Любителите на качествената литература могат да се запознаят на живо с Василий Димов на представянето на книгата му утре от 18 часа в културен център Морско казино. И накрая нещо любопитно, рядка книга на Шекспир, издадена през 1623 година, в която са публикувани за пръв път пиесите му, беше продадена на търг за рекордните почти 10 милиона долара за една книга. Надаванията, една книга на Шекспир, разбира се, оригинал, бях организирани в Нью-Йорк от аукционната къща Кристис, известна като първо фолио. Книгата е един от едва шест екземпляра в целия свят, които са, всички са в частни колекции. А първо фолио включва 36 пиеси на Шекспир, някои от които не са били публикувани преди и щяло да бъдат изгубени, ако не бяха събрани във въпросната книга. Сред пиесите в нея са Макбет, Бурята, Както ви се харесва. Първо фолио е създаден от приятели на Шекспир, веднага след смъртта му. Останете с нас, след малко ще разговаряме с госта ни в студио. Николай Георгиев ще бъде тук. Учител, философ, психолог... Личност с многообразни интереси а, и с интересни обществени нагласи, човек, който следи обществените процеси. А, с него ще коментираме системата отвътре, не конкретно училището, в което той работи, а какво се случва там като цяло. А, как се чувстват в момента, един месец след началото, след старта на учебната година, учениците и учителите, как се справят? Спокойни ли са и какви са проблемите не само там, а и въобще в обществените нагласи у нас. Останете с нас. Трубургас продължава с кратък преглед на печата. Вестник труд в 4-15 октомври е с водещо заглавие скъпи моти и коли стават мишени на нап. Интересуват се от сделки с жилища за над 500 000 лева. Запечатаха 2253 търговски обекта онлайн търговците са поставени под лупа, обявяват предварително пред данъчните превоза на стоки в Европейския съюз. Данъчните проверяват хората, които са си купили имоти за над 500 000 лева. Ако официалните им доходи не позволяват подобна придобивка и такъв скъп апартамент или къща, стартират ревизии за установяване на дължимите данъци. За една година са приключили такива ревизии, като са установени допълнителни задължения към хазната за над 1 милион лева допълнителни, най-вероятно означава скрити, на страница трета. На първа страница снимка от отчета на Иван Гешев, главния прокурор вчера така от настъпилата суматоха около главата му, зад гърба му полетяха банкноти фалшиви, разбира се фалшиви банкноти, хвърлени от фалшив журналист. Той хвърлил бутафорните банкноти от 500 евро по главния прокурор Иван Гешев по време на заседанието на правната комисия в парламента. Оказа се, че младежът е проникнал в залата с лъжа, че работи за сайт, а всъщност е обикновен активист на Да, България. Казва се Константин Ангелов и от Свиштов. Твърди, че е студент и от няколко месеца е с професия протестиращ. Ето и такава вече има. Как поръчаха в кавички Иван Гешев в Уикипедия, пък вижте на страница 13. от редактора един коментар на Петю Блъсков. Учител и лекар са нашите богове. Вижте колко сме актуални, как сме по темата, както вече казах. Николай Георгиев от английската гимназия ще бъде след малко при нас. А, наистина е време да се замислим за тези хора и за всичко на което са подложени, напрежението и фокуса върху тях. А, това, че очакваме от тях едва ли не чудеса, а очакваме всичко от тях, а в крайна сметка малкото усилие, което трябва да направим, ни се струва невъзможно. Пообяснях като прочетох, че в Унгария, където управлява оня, лошия. Виктор Орбан е прият закон, с който от 2021 година заплатите на лекарите се увеличават тройно и четворно. Така на начинащ лекар заплатата започва от 1374 евро и за 3 години трябва да достигне близо 2000 евро. Да, ама заговоримо на българина, че трябва на лекарите да се повишат заплатите. И знаете ли какво следва? Никой няма да си признае но всички започват да обясняват колко са корумпирани, колко са подкупни, колко са брутални, колко ни им пука. Ами и ти, ако работиш в мърсотията и в сред болестите за 800-900 лева, убедена съм, че нито един от вас няма да бъде особено човечен ама категорично съм убедена. Министерския съвет отмени своя решение от 9 септември. Спряха проекта за катаджията Палач на пътя. БНБ очаква ръст на лихвите по заемите, свърши се с ефтините кредити и ипотеки. Кредитите поскъпват след изтичане на мораториума по вноските. Това е от труд. Накратко темите от спорта. Матч Телеграф с тема, че заради изхарчен бюджет Пирин остана без шефове. Иво Лорън и мъжъти, твърдят, че са напуснали по семейни причини, гласят сериозно рязане на заплатите. Още Англия скочи за Кобрата, че първи обявил мача с Джошуа. Кобрат се закани, ще го мачкам елегантно и грубо на страница 2 и трета. Забавен ми е спорта винаги. Лига Европа, ЦСК определя съдбата на Фонсека в Рома на страница 4 и 5. -та. Заради остър език пък Меси пали скандали с Боливия. Провал на заговора, Англия отдаря за проекта на Юнайтед и Ливърпул. Прочетете повече на страница 11 -та. Това бяха темите от Печат тази сутрин. Останете с нас за срещата ни с госта в студио. Добро утро, Бургас се продължава. Както вече ви казах, тази сутрин в студиото ми е много приятно да кажа здравей и добре дошъл. Ще разговаряме на ти с Николай Георгиев. Познаваме се много отдавна с него. Така че ще си позволя тази сутрин разговора да бъде приятелски, но разбира се и много професионален. Добро утро. Да, завърна се в Бургас, след като живяе в София, във Варна. А попитахте в Стара, за... Загора, Стара Загора. Велико Търново. Велико Търново, преди много време оттам се познаваме всъщност. А, попитахте а, за постоянно ли си вече в Бургас, при което а, ти реагира много спонтанно. И затова ми се иска да те попитам. А, ти попита какво значи постоянно? Защо всъщност ми зададе този въпрос? Най-същественото нещо в живота и в света е промяната. Думата постоянно е за страхливите, за устойчивите, които се чупят някой ден. И в този смисъл постоянството е най-опасната препоръка към а, самите себе си. Така че промяната е това, което ни движи и ако не се подадем и не влезем в нея, ни очаква изхвърлен зад борда. Може би това се очаква, да бъдем устойчиви, за да не сме гъвкави за новото време, в което се случва да живеем. Това сме го учили всъщност по психология и двамата сме с такова образование философия, психология, философия, преподаващи а, в момента в английската mm -hmm. гимназия, а, че всъщност основната характеристика на една пълноценна личност е умението и да се адаптира към околната среда, да се променя. Това е новата реалност, която все още не сме осъзнали. Адаптацията е еволюционна и ние някак си я отлагаме като се фокусираме само върху живота, а не върху самото живеене като процес. Онова, което ни връхлита като затвореност, за която ти говориш, или пандемия, между другото пандемия означава всички хора. От да. нас зависи какво ще вложим в това име. А онова, което ни връхлита е еволюционно. А ние вместо да приемем новите реалии и да променим процеса на самото живеене, ние се вкопчваме в живота и всъщност живота става една дума или етикет, пред който или след който лежи едно безсмъртие. Тоест, ние станахме безсмъртни. Това ни направи оплашени, страхливи, недостатъчно здрави, неадаптивни. Тоест, ние сега не сме в еволюция, за съжаление. Ние сме цифрови, тъжни и устойчиви. Но това не е животът. животът и за да не е много твърде философски разговор, всъщност да, да упростим това, което каза ти. Да преведем на български. Така, да го кажем простичко и, и, и ясно. Всъщност това, което ни дава дигитализацията и за което мислим, че ни отваря към света, всъщност то ни затваря и ни прави устойчиви в лошия смисъл на думата. Тоест, неспособни да излизаме от зоната си на комфорт. Това. Много ни плаши и е способно наистина да ни докара огромен стрес. Да, кой е виновен? Къде са причините? Къде са в самата причини? дигитализация или в самите нас. Може би в самите нас. Не случайно дисциплината философия, може би от 30 века, ако не е повече, излиза с една проста реалност от думи, зад които лежи истинско преживяване, истинско съществуване. Човекът е отговорен само за себе си. Днес ние забравихме да се грижим за себе си. И освободихме тази грижа за някой друг. Държавата, образователната система. Здравеопазването. Здравеопазването. Изобщо економиката като нещо външно, за което а, всъщност ние сега плачем и страдаме. т.е. економиката, за която, която трябва да се грижи за нас. Ние сме в този смисъл, както казва Кант, тотално непълнолетни. Ние сме непросветени, защото нашия разсъдък, който сами трябва да използваме, е. Предоставя на друг или То, на друг Смихвам се, тъй като веднага а, си спомних за професор Христов, който ни нарече инфантилни, конкретно българите, но, но всъщност. А, като той че искаше да каже деца, ние сме деца. Да, а, ти го каза малко по В детското сме, но аз цитирам Кант, не цитирам професор Христов. Точно така, да, той е. Но каза ако трябва да кажа, че а, нещо за българския народ, аз със сигурност ще включа и себе си, се, защото. А, Онова нещо общо, което се нарича български народ, не може да ме отдели от него. Точно така. Нито обратното, нито аз да се отделя от него. Нашето непълнолетие е в, в страха, който дойде. А този страх, колкото и е да е странно, той е първо органичен, до някъде социален. И днес ние го цифровизирахме, за съжаление. И, както казах и по-рано, сложихме етикета на живота като нещо безсмъртно, нещо всевечно. А начинът по който се случва самия живот, забележи, описан в науката. Uh -huh. И то не от вчера. И науката, която се изучава даже в училище, биология, химия, математика, дори философия. Живота в науката е всъщност процес на промяна на едно нещо, което се превръща в друго нещо. Прословутото отслабване, за което говоря човечеството, нали, искаме да отслабнем, е всъщност... А, говорим да, да, да отслабнем физически, да, да свалим е превръщането на, на, на едно нещо в друго. Метаболизма е превръщането на едно нещо в друго. И ако затворим превръщането или промяната, очевидно е, че се чупим, трушим се. Въпросът е отново, кой, кой е причината да за това? Отново, Може някой би... външен наблюдател, да. който стои на луната или ние самите. Човека трябва да преоткрие себе си. Отново се връщаме към сократизма, който открива човека като реалия. Тази реалия е неизбежна и тя е променеща се. А, човека достигна границите си. Това не е философия. Ние искаме да избягаме в вечността. Не можем. Веднага Може. превеждам пак на простичък език. Твърде много треперим за животеца си. Да, а не за самото живеене. Ето да. това е, защото животът вече е етикет, който е написан някъде и върви по медиите. Животът е това. Искам да кажа, че ние живеем, всъщност, рекламата, която гледаме по телевизията. Ние живеем това. Не само. Животът е за повечето хора вече. Добавям е, на това, което казваш пак опростено. Животът е, е огромните плазми, които си купуваме, новата кола, новата яхта, е, 5-6 апартамента, банковите сметки. Е, така, една демонстрация на това, колко сме по-големи от живота. Това искаш да кажеш, Май? И други неща искам да кажа, но а, казването е само в сферата на словото. по важното е. е, че животът се преживява и аз го преживявам, както всеки един човек. И това се опитвам да предам а, в дискусиите по време на часовете, защото текста вече не работи. Текстът е написан отдавна. За това как трябва да се живее, как да се изучават науките, как, как да изучаваме обществото, в което живеем, как да изучаваме демокрацията, която се превръща в нещо друго. Неусетно. Защо? Ами защото ние делегирахме на друг да ни управлява. Защото да. сме непълнолетни. А това не е демократично, принципно. Това вече няма никакво значение. Ние да. сами се отказахме от свободата. Точно така. Ние си делегираме правата, както се ние казва. Се от на някой, да... който да. да, ние се отказахме да. от свободата да ходим пеша и делегирахме това на някакъв инструмент. А, до кога смятахме, че ще лъжем тялото, нашето физическо тяло, да. Или нашето органично тяло. Тоест това, което днес се случва е естествено. Нормално е. За мен тезата за а, въпросния вирус е проста. Това нещо, съществуващо нещо, разболява болните и лекува здравите. Ние сега разбрахме, че имаме тяло. Ние сега разбрахме, че имаме живот, истински живот. Но вместо да продължим да ходим и да се грижим за живота както трябва, ние го затворихме. И смятаме, че ще отмине. Кое ще отмине? Кое ще отмине? Аз, а разбрахме ли, че имаме отговорност? Конкретно българите. Идеална защото. дума. А, да, отговорност за собственото си здраве, ако ще шето за това физическо а, здраве, за това, че ние, това тяло, а, ако искаме наистина да живеем добре, а, трябва да се грижим за него и да носим отговорност за здравето си, а не да обвиняваме все някой, а, че колко сме болни и как. Много любима фраза българска. Лекара ма обърка. Значи, е не е далеч лекара... от истината. Не е далеч от истината. Е. И това е теза на достатъчно мъдри хора по света. Излезе наскоро едно заглавие на един ливански автор. Антикрехкост се казва книгата, в която той без някакви скрупули описва именно на места на лекаря като зловредна. Понякога. А, не защото а, лекарят пречи на оздравяването или а, така компрометира тялото, защото самото тяло има своите качества, от които може да тръгне, за да се оправи. А, а, непълнолетието е наистина по-дълбоко, защото ние дори не изучихме факта, че свободата е всъщност отговорност. Тя е задължение към нас самите. Че думата економика е грижа за дума в превод. Закон за дума ойкус на гръцкия дом. Че. Вища философия като висша економика е баланс на вземане и даване. Тоест това, което правим в света, е това, което можем да вземем. Економиката днес е безкрайно развита, но нямаме отговорност към нейните истински разходи в природата. Това, което няма как да отчетем като разход. Унищожаването на природата. Няма как економиката да е а, грамадна за сметка на природата. Не, не е екологично. Екологично означава мислене, което съобразява технологичното и природното. Тоест, ние вече думата отговорност не само, че не я използваме, ние смятаме, че някой е длъжен да ни дава свобода, демокрация, економика, всичко останало. Чист въздух. Без грижата да се грижим за това нещо. Отново в философията. това, е, това се години, години огромно тези. Огромно разминаване. Грижата е онова, което всъщност трябва да извършваме. Е да. Огромно, огромно разминаване, но това вече наистина а, минаваме твърде в глобални теми. Пак пак ми се иска да се върнем на, на учебната година и а, на това, че а, днес е 15 октомври точно един един, ден. Да, един месец, точно след старта на учебната година и този ужас, в който всички търперяха, нали, какво ще се случи най-вече, защото нали, бяха фокусирани върху учителите, върху училищата, как ще се справят, ма, какви безумни мерки има, кой влизал през прозореца, ма, кой е откъде влизал, а, не знам как са се чувствали учителите а, тогава. Каква е ситуацията към момента? Точно един месец а, след това. Като че ли да ги забравихме училищата? Не мисля. Това означава ли, че е спокойно всичко при вас? Не съм скромен, но ако трябва нещо да се прави в този живот, трябва да се прави именно в училището. И то в физическото училище, а не само като образователна система, която от години е система. Т.е. тя е такава каквато е. Съвършена и работеща. Въпросът е как ние интерпретираме. Училището не може да бъде забравено. Там е единственото място, от което може да стане нещо различно. Има предвид е. друго. Да, да. Тази информация се, всеки е ден, колко учители са заразили, колко ученици ще ни затворят. Ами, как ще коментираш това, че в социалните мрежи непрекъснато се посочват някакви сакрални дати като края на света, едва ли не? На 15 октомври днес трябваше да затворят всички училища. Това се разпространяваше в мрежите, с, ЕС, с разни меседжи, с. 15 октомври. Днес трябваше всички училища да са затворени. Вашето затворено ли е? Училището винаги ще бъде отворено, независимо дали физически сградата не е. А, края на света е тежка тема. А, дори днес в училище коментираме това с учениците. По-скоро те би трябвало да го коментират, че това е вид криза и аз им предоставям възможност да усетят кризата като ценност като някакъв тип а, нещо, от което да направим нова реалия, нова действителност училището, а, то, ако трябва да твърдим дали е затворено или отворено, ще бъде малко груби. По-моему, може би от години училището е затворено, защото в него не идват ученици, а идват такива като мен родители а, и по-малки от мен родители, които прехвърлят а, себе си в а, едно детенце, слагат му отгоре етикет, детенцето влиза в час, но всъщност там е мама със собственици страхове която го освобождава от училище, която не вярва, че в училище се преподават реални знания, завършени реални знания. С други думи, аз ги уча да правят разлика между информацията, за която ти говориш, и знанието. Днес е информацията навсякъде, но ние защо сме там при нея? Информацията и знанието днес са в тежък конфликт. В училище, независимо колко е затворено, се опитвам да им подскажа да останат при знанието. А те при знанията, виж признание. А те в някакъв следващ момент могат сами да си отворят училище. Ако трябва да бъда достатъчно откровен, голямото училище в България, не само в България, приключи. Тоест, грамадните училища приключиха. Те се намират в големи градове, Бургас не е такъв, разбира се, но те се намират в центъра на града, лош въздух, лоша среда. Голямото училище приключи и а това е... А как трябва да искалеща. Малки, малки училища, малки училища, малки училища, малки общини. Трябва да имаме едно самообгрижване на това, което е наше. Друга са отделна община. Голяма община. Има малки общини. Красиви. Ти искаш да ходиш на село. Аз живея на село. Къде Аз живея в В Стара планина. А, малка община, която се грижи сама за себе си. Това е да се грижи само за себе си. Тоест, това е някакъв нов тип федерализация или федерализъм на, на, на живота, който живее. Да го раздробим, да го анализираме. Че точно го казваш. Само ще припомня, беше при мен а, брокер недвижими имоти и каза за една съвсем нова тенденция, че хората купуват къщи, складенец с а, фотоклетки, с собствен енергиен източник, с двор, в който да може да отглеждат всякакви плодове и зеленчуци. Това я, но... Това на да пръв поглед изглежда, изглежда като някакъв тип екоанархизъм, нали? държавата не ме интересува. Не е така. Държавата е там, където съм аз. Да. И ако се грижа за себе си, знам, че той, държавата се грижи за мен. Тоест, аз съм държава. Пак тази отговорност. Хенри Торо. Живот в гората. Кре едно езеро. Красота. Човек, като позна живота, бягайки от държавата, той не си е плащал данъците, което е изключително неприятно, разбира се. Но като махнем този анархизъм. Държавата е навсякъде. И ако обосодим държавата в собствения си дом, в собственото си училище, ние ще се грижим за него. Днес в къщи никой не се е грижи за моят дом. А в училището никой не се е грижи за училището, освен външни а, хора, които трябва да почистят. А за града никой не се е грижи, освен външни хора, които чистят. Кой ще управлява живота ни в един по-глобален план? Някой външен ли? Свърши ли светът на мегаполисите? Разбира се. Ето ти говориш за малки училища. Как, ще, как ще се случи това, като а, до а, през, а, през последния век, два, а, повечето хора, целият им стремеше бил да се струпват в едни огромни градове, а, да живеят така на, на едни огромни стада, на едни милиардни такива места, в които, а, в крайна сметка, се вижда, ето, в Китай отиваме. А, се вижда, че просто а, сме много уязвими и за вируси, и за, и за какво ли още не, за престъпност, а, за всякакви неща. Глобализмът се провали. Да, глобализмът се провали. Да, се провали. И а всъщност общото, което ни обединява, не е глобализъм. А, ние малко обърнахме посоката. Нали, едва ли не целият свят съществува заради мен. Не е така. А, държавата съществува заради мен. Не е така. Аз съществувам заради държавата. Аз трябва да се грижа за себе си, аз трябва да се грижа за нея. Uh, урбанизмът е провален. т.е. онова голямо средище, защото вече градът не е връзката между хората. Хората имат нужда от връзка с себе си. Между другото, тези малки училища, които са малки и като обем, а, и като добавеност, т.е. те са чисти училища, има по света и колкото и е да странно, те са най-скъпите. Най-скъпо ще бъде присъственото образование. Защото образованието е онова, което остава, както казва Айнштайн, след като забравим всичко. Какво помня аз днес от училище? Нищо, освен този свят, на, на, на връзката между мен, учители са ученици, това нещо се случва само в присъствена форма на обучение. И тъй като голямата, както виждаме, е компрометирана, оплашена, да. Среда. Питането е да, да. Питането е така ли ще бъде? Не, няма да е така. Малки училища, малки сгради. Да, на, така, прескачаме от глобалното към а, наши, нашия микрокосмос тук, но а, това е неизбежно. Всички сме свързани, живеем в а, една огромна свързаност и пак се връщам. Оплашени ли са учениците? Не. Защото това беше другата, а, как да кажа, легенда, която. А, как то, те ще бъдат стресирани, как това поколение е изгубено вече, а, как нали, те се обриват от тези маски, как свободата им, а, нали, индивидуалността им ще бъде унищожена. Аз като гледам не им не. пука казано простичко. Те са изпълнителни в общи линии, а първо те са много и адаптивни. млади. Да, защото са млади. Да. Но пък аз им казвам, че тази младост е дар от природата и те не бива да я харчат. Това е безценен капитал, който няма как нито да върнат, но пък могат да го използват за следващото си десетилетие. И им показвам, че века е дълъг. Ние сме само в началото на 21 век. Очевидно няма да караме само така. И принципите, по които водим дисциплината, ако четеш философия, са същите, които а, днес водят младия човек. Той трябва да знае какво следва. Той не е просто адаптивен. Той ако иска да е оплашен, няма проблем. Той ще се справи. Въпросът е дали ние сме оплашени да ги стресираме, че сме последното поколение на Земята. За 150 хиляди години история човешка. Последните 150 години економиката и либералният свят са на път да го убият този живот. Това, което днес се случва, е уникален шанс. И ние в училище работим с този уникален шанс. Той е грижата, която самите ученици си дават, за да продължат напред. Векът е много, много дълъг. Те не са оплашени. И никой няма право да ги плаши. Маски, обриви, малко не сгоди, не пречи. А, стрес, Малко стрес е полезен, но да. пък фокусът училище, човек, психика, социално животно, знанието в учебника, няма друго знание за учебника, а че те между другото започнаха да се отвръщават от електронни устройства, което е прекрасно. Има такава тенденция, да, аз, не аз не мога да повярвам. Не ги виждам в час изобщо да работят с телефони, което е прекрасно. А, без да им ги събирате в кошничка. Това, там, това, да... това е абсурдно. Аз вярвам на тези хора. По-моему, тече някаква огромна разпродажба на технологии според мен в момента, като за последно. Това е някаква тежка промоция. В момента тече купете си това устройство, да. тази технология, което означава, че очевидно някой е осъзнал как новите хора нямат нужда от това. Да, но... И повръщат а... с извинение Вече. от технологии. Да. Има искат такова очи, искат докосване. Това е образованието, докосването, очите. Ами... Да, ето един от, Ето едно от докосването на, на кризата, може би, до Криза до, в китайския вариант, като иероглиф, означава и възможност. Да. Точно така. Това стана популярно и с тази И тази течливост, пълен. тази гъвкавост е онова, което се казва антикрехкост. тоест то не се чупи. То просто се премоделира, за да продължи. Еволюцията продължава. И сега ни се дава възможност да усилим тялото с един вирус, който пък е вирус, атакува предимно възрастни хора или по-зрели хора, така да каже. Логично е. Вижте как живеем последните години, какво очакваме. Ние не се движим, не се храним, а, дишаме мръсен въздух. Българите е, не пушат романма. като за не само последно, пият Говорих като с... за последно. Всичко Говорих като близ... за последно. близка моя в Италия. Тя живее в Южна Италия, но разказва реални неща. И, и другото, което открихме, че хората са смъртни. Разбира се. Но смъртта и живота не са толкова важни. Важно е живенето. Това предстои да започнем да го разбираме. Като отговор на въпроса е, какво да правим от тук нататък. Ако се научим как да живеем, смъртта и безсмъртието изобщо няма да ни вълнуват. Това е най-естественото нещо. А, не знам наистина колко време ще е нужно за това. Една година за, да го постигнем. Една колко година, после, после ще влезем в един дълъг период на емоционална рецесия, емоционална, не физическа. След това економиката ще се възвърне като нещо ново. Това е, това е еволюция и ние трябва да сме благодарни, че сме част от нея. На нас не се отдава този шанс да бъдем свидетели на това и на фона на случващото се да бъдем все пак почтени и отговорни към младите хора. Много интересно за мен е наистина поведението на, на, на тези млади хора и на поколенията, които идват, и на по-малките от тях, от тинейджерите, с които ти работиш. Ето тази изключително интересна тенденция, че изведнъж тези пристрастени деца, изведнъж като чели, се отдръпват от тези технологии, търсят какво, може би, връзка с животинчета, с някакви альтернативи търсят. Може би помежду си с приятелства търсят някаква альтернатива. Човешкото тяло а, има граници. И тези граници не могат да бъдат прехвърлени. Това... Тази неприязан към въпросните технологии, ако щеш, вече е показател, че ние на собствената си граница. Осъзната ли е тя при, не, при, при тях? Не, не е при осъзната. Няма нужда да бъде осъзната. Важно да бъде преживяна, защото mm -hmm. преживяването води до знание, а не някакъв тип информираност. Те я преживяват и ще я преживяват дълго време, за да продължат нататък от това преживяване, че човешкото тяло има граници. Самата философия казва, Кант има граници. Това трябва да изучаваме. Днес човечеството се опита да избяга извън границите си. Да в някакъв друг енмерен свят. Благодарение на технологиите. Но там няма човек. И ако научим границите си, имаме много работа в този век, ще се върнем обратно към себе си. 21 век, ако успеем да демонтираме всичко направено през последните 200 години физически, материални, духовни и идеологически и всякакви системи ако успеем да ги демонтираме, ще остане човек, който ще разбере, че е стигнал до границите си. А когато човек стигне до там, той става безкраен. Тази красота днес се случва под формата на незгода, да. на, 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 на нещо неприятно. Да. Ще минем през това. Аз не, но те да. Защото те, учениците, извинявам се, те пък са гарант, че а, ще има кой да се грижи за моите деца, които са да. много по-малки. Да, които са по-малки. Тоест, това е връзката между поколенията. Много аз съм кажем да И за, за по-малките, защото а, много често, а, напоследък, поне лично аз. А, Признавам ти, все едно виждам същества от друг вид, не от нашия. Слава Богу. Да, слава Богу. Слава Богу. Онова, което обаче се случва, е, че големия човек до тях не се променя. Да. И, буквално... и се опитва тях да ги вкара в своя модел. В своя страх. А страхът днес се продава. Лекарство, кола, мръсен въздух, Wi-Fi. Страхът има цена. И родителят, вместо да се изправи срещу себе си, да живее тая неувереност по отношение на малкото си дете, той купува страх. Страхът е материален, той е предметен и това пречи на детето, то ще оцелее, разбира се, но то пречи, страхът пречи на детето да види себе си. Затова ученето чрез игра, ученето чрез работа с земята, с земята, а движението, природата, ако щеш, връзката между децата, това нещо в момента е заробено благодарение в кавички страха на родителя и по-често на майката, защото майката си мисли, че това, което изпитва като инстинкт и въображение е вярно. Не е вярно. Това просто е плот на страха. И те го обръщат в любов. Не. Грижата е към себе си, за да може детето да види живота си. То пак ще го види, но ще му отнеме време. Децата се бунтуват. Аз ги виждам. Те са завързани. Да. Аз ги виждам. Те сякаш по-силно от нас усещат, че няма време. Така ли? Нямаме не ще... ли време вече? Време никога не сме имали, казва Буда. Имаме пари, богатство, влияние и власт. Време нямаме. Да. Но пък а, имаме пространство. А, тоест времето трябва да спре. Скоростта на което живеем е огромна. Огромна. Като намалим скоростта и ще видим пространството. И тогава ще разберем, че съществуването е тук и сега, че то няма някакъв реверент към някакво. Бъдеще в някаква далечна галактика, че човечеството има какво да постига, има какво, имаме и какво да работим буквално, и че истинският дълг е в това да, да, да предаваш свободата и отговорността към бъдещите поколения, а не да се смяташ за безсмъртен, както всъщност днес е лепната като етикет на живот. Животът е безсмъртие. Ужасно е това. А не смяташ ли, че а, точно тези в момента, които така насочвам те малко към по- отново де, ре, ре, реалностите, сред които да живеем, Аз смяташ ли, че точно тези, като говорим за страх, а, които обвиняват хората, които спазват мерки, грижат се за здравето си, опитват се да, да живеят по някакъв начин отговорно към а, себе си, а, Примерно тези, които се смятат за безсмъртни, говорят колко сме Какви сме заблудени, какви сме идиоти, че, че се мием, че се дезинфекцираме, че носим така, че не се събираме на, на групи чак така и ни обвиняват колко сме страхливи. А, не те ли се струва, че всъщност те са истински изплашените и те се крият от действителността по този начин? Те не искат да признаят, че нещо се променя около тях и че те трябва да се променят. Къде? Кои са истински изплашените? Няма изплашени хора. Има а, стр... то и аз не виждам такива. Има да. стръкливи хора, и има сибични хора, които, пак казвам, мисля си, че могат да, да управляват бъдещето и, и безвремието. Няма изплашени хора, според мен. А, има хора, които, ако имахнеш усещането за любов и принадлежност, ще станат смели. Рано или късно, колкото е да си изплашен или страхлив или затворен, той животът ще те освободи. Той ще се получи това разреждане. Рано или късно. Дори сега последният човек да умре на Земята, след 20-30 години, то се вижда и по кадри, самата Земя ще обгърне градовете, т.е. ще израснат дървета, ще бъде всичко погълнато. Просто трябва да се чете философия. Просто трябва да се чете философия, да. обаче то много отчаиващо звучи някакси за всички нас, които сме в зоната си на комфорт, но, но няма е да комфорт. се връщаме към това. Да, това е един измислен, иллюзорен комфорт, разбрах ти. И не сме тезата. само ние на този свят. Точно така. Аз не съм чул нищо за третия свят, така наречен третия свят. Третия свят, освен чух, че в момента половината Африка се разцепва от един голям, разцепва в кавички един голям зелен пояс. Стоят. 8000-на отсечка, широка около 50-80 км а, с, с, дървета. Централна... Строят с дървета. Строят. Аз чух, Съдейки че по-скоро там, кой беше изсичал джунглата, изсичал дърветата, един от тези лудите лидери. Всичко си идва на място. Но... Просто това е преход. И то да. Е, е, Има надежда, трек. значи? Думата надежда е опасна. Тя винаги умира последно, просто защото човекът умре, не знае, че не е имало надежда. Животът е тук и сега. Описано е, просто искат, искат е, поколенията искат нужда от малко грижа. А тази грижа също е разказана. Тя е разказана в науката. Човешкото тяло, как да се грижи за него, как да се грижи за другия до тебе, кое е кое, кое те образова, което те свързва с човека, докъде може да стигнеш. Квантов компютър, да. Кому е нужен? Да, Кванки 5G. Човек? Кому е нужно това 5G? 8 g Аз не Да, g Няма да, докъде. Освен до кога? когато летим в космоса. А за Но... какво пък? Кому е нужен пък този космос, питам аз. Но а, това е друг въпрос. Космосът да е необходим, за да можем да не ограничаваме мечтите си. Аз в Балкана вечер, когато си лягам, виждам дебето. Каквото ни е. Това не не е истинското. Разбира да, се. виждаш звездите. Защо? Защото видях падащи звезди. Тенеки, защо трябва в космоса да летят тези тенеки, за да ми носят 5G? Това е огромна А, между тема. другото, да. атмосферата на земята вече доста е. Т.е. около земята, доста вече е замърсено Точно, от е, това. Точно, това е предвид. Сетелити. Те Скоро започнаха време... да се блъскат вече mm -hmm. едва ли не. Ние вече унищожаваме не е само планетата. Демонтаж. Ми... Демонтаж. Демонтаж на съществуващото. Демонтаж. Да, край, да може... Крайни са нещата. Да посадиш нещо, трябва да почистиш първо. Искам да чуя нещо за учителите, как се чувстват а, в момента те. Защото огромният фокус беше върху тях, огромна отговорност също, а, очаквания, как ще се справят, а, какво ще се случи. Ето сега се очакват все пак, наистина, ако удари грипна вълна, ще, удари. ще се. Да, то всъщност е ясно. То, Което всяка, е година, всяка година удара. Ще се мине на дистанционно обучение, mm -hmm. което други години като че не ни плашеше толкова те грипни вакансии. Даже се молиха децата, че мед, пусни ни в грипна вакансия. А сега голям ужас, голям страх, големи нали, а, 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 така, заплахи. Учителите как се чувстват в тази среда? А между другото, последното нещо, срещу което аз ще се боря, е да успокоявам хората. А, напротив, ако някой е твърде оплашен и страхлив за това, за което говориш ти, аз няма да го спокоя. Напротив, ще го усиля неговия страх. За да може той да влезе в реалността на страха, да разбере, че всъщност това не е страх, а отговорност. Учителите. Те са, те са такива, каквито са. Единственото нещо, единственото нещо, което ни им харесва, е, че ученика го няма. Не говоря физически. Просто ученика го няма. Тоест, учител е експерт. Той дава знание, проверява знание. Вече даването на знание е на празна стая, защото ти не знаеш, че всъщност няма ученици там, а има емоционални същества, наречени деца, които още не са дорастали до това да бъдат ученици. Може би някои от тях са там. И това тревожи учителя. Той трябва днес да обясни смисъла от знанието, освен онова, за което е избран да бъде там, да yeah. дава самото знание, което пък е предизвикателство за самия учител. Въпросът е, имаме ли нужда от цялото това знание? Колко ни трябва да знаем, за да знаем, че знаем, с оглед на живота, който живеем. Какво е тази дума материал? Учим география за места, на които вече няма да отидем. А, учим за а, история, която постоянно се подменя, защото историята е разказ. Толкова се, да. Дори ако има артефакт, паметник, ние ще изменим отношението към паметника и пак ще променим историята. Учи се, а, какво се учи? Биология, която вече е достатъчно дълбоко и мощна. А изучавайки биология, ние отиваме и си купуваме вредни храни, тогава какво учим? Тоест, учителят е добре и ако нещо не е наред в самия учител, това, това всъщност е проблема в самия човек. Ако учителят е професионалист, прави това, което трябва. И за мен продължавам да твърдя, независимо от всичко, училището е най-доброто място за живеене. И не само за учениците. Затова тенденцията възрастни хора да се обучават. Идеята ми е да вкараме възрастния в средното образование. Идеята на средното образование стане водещо, не висшето, защото да. в висшето образование. Както беше някога, в добрия смисъл на думата. Така че да. учителят е част от всичко това. Ако се справи, остава. Ако не се справи, си тръгва. Но по моему истински учител е този, който ще бъде последван. А не този, който влиза и учениците не го искат. Не го виждат. Този учител, който бъде последван, е истински учител. Но той не знае, че е такъв. Той просто живее живот. И знае как. А мисля, че това е прекрасен финал на нашия разговор, защото това, което казваш всъщност, може да завършим с това, което каза преди малко демонтаж, за да се постигне тази чистота на отношенията, тази, как да кажа, априори, тези априори отношения между естественост. учениците, естественост между ученици. Трябва да се развали учителите. всичко. Да се <laughs> демонтира обаче да се демонтира, да се а, пречисти от излишните неща, от излишния. Цялата пар. технология през 21 век ще бъде впринчена в това да демонтираме Пречиства. да демонтираме това, което вече произведено. Физически, да. материално, духовно. Тоест сега имаме онази обратна дейност на връщане към предсократизма. Ех, Човекът Николай, е... а ще е... успеем ли да бъдем и щастливи с тази тежка задача, която ни е отредила съдбасата за този 21 век. щастието никога не е нещо, с което започва живот. Щастието <laughs> ни никога не може завършу. да бъде категория. Именно, това изобщо е не интересува. Ако се грижиш за себе си, получаваш някакво спонтанно щастие. Ако не го правиш, чакаш да си го купиш. Е, Аз не потребявам тези думи, честно казвам. Щастие. Да, да, това са едни относителни категории, които обаче все още... Даже не ги и мисля. Все още ние много обичаме, особено женската част, хайде така да го наречем, но а, привързани сме към, към тези думички. А, може би, трябва просто да ги преосмислим. Благодаря ти, че беше при нас. А, така, разговорите с теб винаги са една изключително интересна провокация. Желая ти успех в твоята Благодаря. работа. А ние продължаваме с спортната ни рубрика Esmeralda и Брям. Добро утро, Бургас. Продължава студиото вече Esmeralda и Брям с спортните събития. Смерай. За волейбол ще говорим днес. Всъщност, само така въвеждаме в събитията, докато повече за. А това нашите зрители, разбира се, могат да гледат в, ни, в спортните ни новини с Валентин Бодаков. Сега какво имаме да покажем? Днес ще ви покажа какво следва през какво ще се случи уикенда и какво какво ни предстои. Както казахме, ще поговорим и вчера а, за нашите волейболисти, които имаха матч вчера, както обявихме. Е, Нефтохимик 2010 Бургас започна повече от отлично турнира. Той в квалификационна група 1 а, за сформиране на първата осмица в Суперлигата за сезон 2021. Нашите момчета победиха отбора на ТТВ Волей с 3-0. Ето Имам, виждаме ги как... Да, от залата, както казахме, нашия колега Валентин Бодаков пък беше, така че той е повече а, ще, ще, оби... покаже от ще покаже от срещата. Да. А, а наш, че много леко така и лежерно победиха съперниците си, или че, че просто са и с класи, така или иначе, както казахме, след пак 2 милиона и селекция друго. Винаги си казват думата. Винаги си казват ли и видео? А, видеото ще видим при колегата по-нататъка. Да, той ще покаже моменти от а, срещата. От срещата, да, точно така. А, ще ви кажа какво ни престои през седмицата, а, в събота, неделя, а, имаме също международен отново турнир по плуване. Над 500 пловци от 30 клуба ще вземат от страната от чужби на участие. А, казва се Бургас и Копан 2020 година, и от 16 до 18 октомври ще се проведе в парка Арена Озека. Така че отново ще имаме силно бургаско представене и нека да пожелаем успех и на тях, защото имаме традиция в този спорт и всичките ни бургаски клубови се представят достойно. Успех, ти всъщност ще бъдеш ли там, но доколкото знам ти предстои пътуване, няма да можеш да присъстваш на... Няма да това мога, но разбира се, но... ние също ще имаме кадри, така, така и иначе. Така, че ще, вторник, ви ги, ще ви ги представим като... какво се е случило от обзора. В да. понеделник а, отсъстваш, във, във вторник ще можем да, да покажем... А, има и международен турнир по тенис а по тенис на кортовите, на тенис кортови авеню, те, те почнаха от 13 до 18 октомври, тото то, казва се Европа, турнира са води тенис Европа до 16 годишните, както ви представих това момче Динко предния път, той също ще вземе участие, така че и на тях им пожелаваме успехи, ви при тях е интересно, защото в крайна сметка, въпреки ситуацията, в която се намираме, имаме международни турнири, което е а, похвално, и дано така да продължим, въпреки а, нещата, които се случват. Да кажем също и за малките а, акробати от Клуб Черноморец, те пък бяха наградени от господин Димитър Николов за тяхното добро представяне във Варна. И да, той... имаше специална малка церемония Моня, за тях. Да, и той им пожела да, да продължават по същия начин да представят града ни и да, да бъдат още по-добри и смятам, че така трябва да бъдат пък мотивирани малките. Разбира се, те са нашата гордост и надежда за бъдещето, за бъдещето на спорта. Пък, в крайна сметка, отличните резултати показват и отличната база, на която те могат да тренират във всички училища. Има такава създадена това, така че това е постижение на общината. Да, без те, разбира се, тяхната помощ... В, няма как, няма, да се няма как да се случи. Да. Какво си ни приготвила за финал на предаването? За финал на предаването ще ви покажа нещо, което е, да кажа, не мога да определя точно скача ли, движи ли се, нещо, което е интересно и вече се чудвам тези млади хора, какви, какви толкова са креативни и какво измислят, измислят. Добре, да, да видим. И нека да видим видеото. Това Точно това, което си говорихме преди малко с гостени в студио, че те наистина са сякаш от друг вид. Тези най-младите, най особено съвсем малките, много креативни и измислят всякакви начини да се забавляват. Основно се забавлява този млад Да, основно човек. се забавлява, но все пак трябва да имаш и някакви да. нали, координационни умения и не става и без тренировка, а, защото все пак... И въображение. Въображение, да, така, за кое... че... заслужава се да се види. Така че, е нещо различно. добре го е измислил. Дали се заслужава обаче да се опита е друг въпрос. Да внимават хората, които решат да го опитат. А, това е, а, в крайна сметка, в последствие на много-много тренировки и занимания. Да, с... това е част от клуба на тези, които паркура, така че да. те са вече, както казахме, различни видове и това е, То е... една от тях. Да, е един такъв вариант, разновидност. А, така завършваме в четвъртък в сутрешния блок, всъщност. Утре се заминаваш заминаваш за Турция. Аз ти пожелавам прекрасно да си изкараш там, въпреки нали, ситуацията, да няма никакви проблеми, тъй като във вторник те очакваме а, с един интересен разказ, посветен на този невероятен град, в който отиваш в Истанбул. В Истанбул, да. Там отиваш, да. да с, с снимки, видеа. да ни донесеш снимки, видеа от там. И да ни разкажеш какво се случва там. Хората изплашени ли са как живеят, как спазват мерките, има ли спортни събития за всичко това? това ще говорим във вторник. Ще очакваме. Да, разказът и във вторник. А сега от нас двете довиждане до утре в 8 с още интересни теми и гости. Прекрасен ден.